северните склонове на Западни Родопи, покрити с вековни гори, се спускат вълнообразно към Тракийската низина и разкриват великолепни изгледи от хубавата българска природа. В полите на планината се гуши китното село Костенец, прочуто със своите топли минерални извори. Главният поминък на селените е скотовъдството. Отглежда се и рогат добитък, верният помощник на земледелеца в полската работа. Костенец е тихо и идилично село с скромни и трудолюбиви жители. Последните зимни радости на селските деца. Седнали пред прага на къщите си, селените се радват на хубавото слънце и разговарят за предстоящата работа в полето през пролетта. Читалището на Костенец – разсадник на култура и просвета. Старинен мост, спомен от далечното минало. Буйната и весела Костенска река събира водите си високо навътре в планината. Снеговете се топят и водите бързат към слънчевата равнина на Тракия. По течението на реката се намира прочутият Костенски водопад, еднакво привлекателен и живописен, както лете, така и зима. С тежък грохот водната маса пада от голяма височина и огласява околността със своята непрестанна песен. Англоамериканските терористични нападения над България не пощадиха и някои градове в провинция. Един център на мирен труд и стопанско строителство бе бомбардиран и даде свидни жертви от гражданското население. Жертвите са предимно старци, жени и деца, чиято вина е само, че са чада на един народ, който иска да живее свободен и независим живот. Погребението на убитите от бомбардировката става при стечение на целия град. Правителството се представлява от министра на правосъдието господин доктор Парков. България е давала и ще дава много свидни жертви в своята борба за свобода и независимост. Тези, които сега изпращаме до вечното им жилище, ще се наредят в плеядата борци, дали живота си за обединението на родината. Тежка е разделата с близките, станали жертва на безогледен и безчовечен терор, само за това, че са българи. Към гробищата тръгва многохилядно шествие, за да отдаде последна почит към невинните жертви. Всяка година празникът на Свети Трифон Зарезан, покровителя на лозарите, се празнува в лозарските села с особена тържественост. В село Ветрен, един от най-големите наши лозарски центрове, са дошли за празника много официални лица. Пловдивският областен директор говори за значението на празника Свети Трифон и открива рязането на лозата.
По стар народен обичай, над орязаната главина се пие на здравица за берекет и сполука през тази година. След тържествата и злозята, в селото започва народно веселие. В шествието взимат участие и възпитаниците на Средното земеделско практическо училище. Шествие на съдовете, в които наесен ще се сипе руйното ветренско вино. И както винаги, народното веселие завършва с кръстни български хора и ръченици. Във военното на Негово Величество училище стана производството на протопей юнкерите от 63-ти випус. Тържеството започва с благодарствен молебен. От името на Негово Величество царя, регентът Негово царско височество княз Кирил поздравява с първия офицерски чин младите подпоручици от първия випуск на Негово Величество цар Симеон II. Първият по успех протопей Юнкер обещава от името на другарите си всеотдайна и верна служба на цар и родина. След производството, новите подпоручици минават за последен път като протопей юнкери с церемониален марш пред своите началници. Тържеството е свършено. Новите подпоручици, най-новите началници в българската войска, сменяват юнкерската куртка с офицерската униформа. Радостта на произведените се споделя и от по-младите възпитаници на военното на Негово Величество училище. Негово царско височество регентът княз Кирил между новите подпоручици, най-младите началници в българската войска. След производството, Негово царско височество напуска плаца на военното училище, изпратен от всички възпитаници на училището с громко българско ура.